Урок 3. Създаване на полигонен чук. В предния урок бяхме създали полигонен куб и използвахме различните манипулатори за движение на него. Видяхме, че обектът е изграден от точки, ръбове и лица, но в този урок ще създадем от куба чук чрез различни команди. Нека започнем. Първо избираме лицето. Отиваме в перспективния прозорец и след това от Edit Mesh, като сме на Polygons, защото иначе няма да има Edit Mesh, избираме Extrude. Чрез нея се създават нови лица. По този начин се създават сложни обекти. За по-голямо удобство Extrude може да се прилага директно от Shelf лентата, като за целта трябва да бъде избрано лице и в двата случая. Натискаме синьото кубче, след което издръпваме с стрелката нагоре. Когато натиснем някое кубче, то се отсветява в жълто, след което се появява сиво кубче в центъра и него може да местим навътре, навънка, докато добием желаната форма. Тази част ще бъде долната част на чука, затова ще вдигнем и още едно лице нагоре, като го екструдираме. По този начин ще изберем екструзия от шелфа и по същия начин. Тук въвеждаме едно, защото лицата не трябва да се повтарят. Те могат и да се повтарят, но за нас е по-добре в случая да работим по този начин. Така, наблюдаваме сега в друга проекция как изглежда, за да добием по-реална представа за това как ще изглежда самия обект. Дръжката на чука започва да придобива една по-истинска форма, но нека продължим. Това ще стане като продължим с командата Extrude. Пак от Edit Mesh избираме Extrude, също така и от Shelf може, задаваме единица, за да няма други лица и продължаваме по същия начин. Ако искаме да оголемим своето лице, може да го направим с червеното кубче. Виждаме, че двата ръба се отдалечават един от друг. По същия начин е при зеленото кубче, но това са срещуположните ръбове. С синьото няма как да стане. Когато използваме сивото, пък се увеличават всичките ръбове. Но ние ще използваме червеното кубче, защото по този начин ще изградим нашия чук нагоре. За по-точна представа, нека погледнем другите проекции. Ето, виждаме как изглежда. Виждаме и тази. Нека се върнем сега към перспективната. Пак от Edit Mesh, Extrude. Нека започнем създаването на горната част на чука. Виждате пак лицата, че са 12. Нека да ги направим едно. Това, разбира се, може и от настройките да го смените. В случая аз не съм го сменил, оставил съм го на 12 да бъде. Нека отидем в предната проекция и да погледнем как изглежда нашия чук за сега. Така, сега да изберем Vertex, точки с десния бутон. Виждате как ги манипулираме. Нека селектираме обекта, пак ще изберем точките, след което нека ги дръпнем малко наляво, а тези разположени от лявата страна пък ще ги дръпнем надясно. Но по този начин няма достатъчно добра точност, затова нека го върнем обратно с Ctrl и Z и отбележим всичките точки в обекта. Използваме мащабиране с бутона R и съответно го свиваме. Сега сме в перспективния прозорец. По този начин изглежда обекта до този момент. Така изглежда и в 4 прозореца. Ето, виждате. Нека селектираме едно лице на обекта. Това ще бъде задната част на чука.
Нека отидем сега на предната проекция. Предната в нашия случай ще играе ролята и на странична, защото сега ще екструдираме това лице. Нека издърпаме. Така, след което ще създадем още една екструзия. Избираме и по познатия начин продължаваме. Нека издърпаме сега надясно. Така. След което ще мащабираме. Нека видим как изглежда и в перспективния прозорец. Да. По този начин, пак с сивото купче. Така изглежда и в нашата предна проекция. Сега нека екструдираме следващото лице. Задаваме му едно. Издърпваме. Така. И още една екструзия ще направим. Така. Това ще ни бъде задната част на чука. Тъпата част. Така изглежда в перспективния прозорец. Да. Ето това е задната част. Нека видим и в другите прозорци. Сега селектираното лице ще го изравним с това, което е навътре в обекта, като използваме купчетата по този начин. Да, и сега ще го издърпаме, за да са равни едно спрямо друго. Ето така има по-реален вид. Виждате. Нека селектираме целия обект и да се върнем в перспективния прозорец. Ще изберем предното лице, то ще е предната част на чука, острата. Нека екструдираме, избираме едно, издърпваме, нека издърпаме в този изглед, да. И ще екструдираме още един път. Пак му задаваме едно. По този начин. Нека да е малко по-дълго. И сега ще разделим това лице на две. Това става като първо селектираме обекта. Така. След което отивате на Edit Mesh и на командата Interactive Split Tool. Отстрани в дясно има едно купче. В полето Tool Settings може да зададете по колко точки да се показват, как те ще се отцветят и така нататък. Така, нека се върнем там и изберем тази команда. С нея се създават точки върху ръб. В случая ние ще създадем две точки и ще натиснем бутона Enter. По този начин ще имаме две лица. Както виждате, тези две лица не се разделят. Те все още при местене са на едно. Но за да се разделят и да направим острата страна на чука, първо ще се екструдират двете лица по този начин, след което се избира Edge, ръб
и се маркират горните два ръба, като задържате бутона Shift. По този начин избирате и двата едновременно. Сега нека изберем средния ръб и го издърпаме надясно или наляво. Забелязваме, че лицата все още не са разделени. Нека изберем едно от лицата и по същия начин го придърпаме наляво надясно. Ефектът е същия. Нека се върнем няколко стъпки назад чрез командата Undo и да решим този проблем. Проблемът с разделянето на лицата се осъществява, като се махне отметката Keep Face Together или дръжте лицето заедно. Сега по същия начин избирате Interactive Split Tool, задавате пак точките, натискате Enter и сте разделили лицето на две. Сега ще ги издърпаме, но виждаме, че пак не са разделени. Но за да се разделят, трябва да ползваме екструзия. Сега, когато издърпаме едно лице, то няма да е зависимо от другото. Ето, това е ефектът на издърпването. Сега двете лица не са долепени едно до друго, а се разделят. Нека издърпаме малко напред и направим остра муцуната на чука. Избираме въртекс, точки, надолу, оформяме го, още малко по-надолу, по този начин. Сега нека разделим единия и другия ръб. Така. Така. Виждате какво се получава. Нека издърпаме и другите две точки. Те са по две точки, но проекцията хваща всичките точки, които маркират. Така чука за сега придобива една по-завършена форма. Но предстоят още няколко стъпки, които трябва да се направят. Първо избираме бутон 2, за да видим как изглежда чука в заоблен вид или как ще изглежда в крайен вариант. По този начин изглежда той. Нека се върнем с едно. Така. Сега малко ще го издърпаме навътре. Натискаме бутон 2. Ето сега как изглежда. Така, селектираме го. Така. Сега от меша ще изберем командата Smooth. Чрез нея обекта виждате колко лица има. По този начин той става по-заоблен и придобива по-реална форма. Виждате обаче, че сякаш където е дръжката липсва
ръб, така че избираме Edit Mesh и Insert Edge Loop Tool, тази команда, след което задаваме ръбове. Нагоре-надолу избираме си. По този начин обекта ще стане още по-заоблен и на това място ще изглежда по този начин. Виждате каква е разликата. За да работим по-добре, отново натискаме същата команда, но сме задали с бутон 2, за да добием по-добра представа. Визуално. Така нашия чук добива по-завършен вид. И долу на дръжката добавяме още едно. Така. Сега селектираме обекта и е време да го смутнем. Mesh, Smooth. Ако не ни харесва както е така, може да го смутнем още няколко пъти. По този начин той ще създаде още повече лица. Ето така. Сега нашия чук придоби още по-завършен вид. Още един смут и той изглежда по този начин. Ако искаме обекта да има заоблената форма като тази, трябва да сме използвали командата Smooth. Само чрез бутон 2 при рендиране няма да има тази форма обекта. Нека пак да го смутнем. Така. Това е формата на нашия чук. Ето го и в другите проекции как изглежда. Горна проекция, топ. В момента използваме F. Така, това са 4 проекции на чука. Това е в перспективния прозорец. И сега остана да си сейвнем файла. Това става като избираме Save Scene, след което избираме в коя директория да запишем самия файл и го кръщаваме по някакъв начин. Нека да го кръстим полигонен чук. След което задаваме Save As. Така. Виждате. В Maya бинари трябва да бъде Save As. И вие вече сте сейфнали проекта си. Задаваме нова сцена. Няма нищо на нея. За да отворим чука, натискаме Open. След което намираме директорията. Така. Намираме файла, който е на Maya бинари. И го отваряме. Open. Don't save. Ето го чука. По този начин изглежда нашия готов модел.
до този момент. Изготвил инженер Николай Маринов Недялков. Технически университет Габрово, специалност компютърни системи и технологии.